Аз избрах да творя, защото само по този начин усещам, че живота минава през мене. Нека си трансформирам всеки мой дъх в материя и в звук и в картина. И това е един вид терапия моя. И затова реших, вместо да давам пари на психотерапевт, да се лекувам сам. То си е начин на живот, не е даже избор. Когато се чувстваш щастлив, правиш красиви мелодии, когато си ядосан, вадиш лошите. Това е, живота е контраст. Без контраста ставаме сиви, избелели плакати на стената. Трябва да има винаги баланс между тъмното и светлото.